Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Ден по-рано от очакваното, Николай Денков подаде оставка. И какво следва? И ще стане ли не коалицията коалиция, както предлагат ГЕРБ, с условия, записани в два документа. Споразумение и механизъм за взимане на решенията. Какво отговаря другата половина от сглобката? Започва. Днес подадох оставка като министър-председател. Оставката на Денков покана за преговори. Какво предстои като процедура след нея? Тук се венчахме и тя би искала тук да е и погребението й. Да изгубиш най-скъпите си хора. Посланието на бесарабския българин, който откри жена си и бебето си под руините на взривен от руснаците блок в Одеса. Лидерът на беларуската опозиция Светлана Тихановска я получи подкрепа от България. Ние виждаме как Русия се опитва диктаторски да унищожи всичко беларуско в страната, да разруши нашата национална идентичност и нашия народ. Осъдиха Шейново за разменените бебета. Болницата трябва да плати 100 000 лева обезщетение на едното от пострадалите семейства. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. В деветия месец на управлението си Николай Денков подаде оставка. Така както беше обещано, още при сглобяването на сглобката. Парламентът ще я гласува утре. С това действие Денков отвори и началото на процедурата по ротацията. Дали ще се стигне до ротация на премиерите обаче е рано да се каже. Защото предстоят преговори между двете коалиции. ГЕРБ-СДС и ППДБ. От ГЕРБ днес сложиха на масата споразумение за управление до края на мандата на това Народно събрание и механизъм за взимане на решения. Целта да превърнат сглобката в коалиция. И така, в първия документ са очертани приоритетите, задачите, споделената отговорност, както и кои органи трябва да бъдат избирани. Споразумението за съвместно управление ГЕРБ предлагат ротационен принцип на 9 месеца за първите 18 месеца. А след това, от декември тази година, да се ротират на два периода от 15 месеца до края на годината. В края на всеки от тези периоди министър-председателят ще подава оставка. Номинираните от парламентарните групи на ГЕРБ, СДС и ППДБ при завъртането ще стават съответно заместник министър-председател или министър-председател. В документа изрично е фиксиран, че кандидатът на ГЕРБ, СДС ще става и външен министър, а кандидатът на ППДБ ще бъде и министър на образованието и науката. ГЕРБ, СДС предлага двете страни да имат право на вето върху предложения за назначение, независимо от това за кои институции са предложени. Идеята е двете страни да постигнат консенсус, преговори и консултации. И сега всички детайли по условията и реакцията на ППДБ. Включваме нашите репортери. Първо отиваме към ГЕРБ и възможността за компромис. Има ли такава, да си Слава Маркова обобщава? На днешното национално съвещание лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов ясно каза, че иска терминът сглобка да изчезне от политическия живот и тя да се превърне в коалиционно споразумение, да се управлява на принципа на равнопоставеност и споделена отговорност между двете формации ГЕРБ, СДС и ППДБ. В 11 страници документ, който той нарича проект и няколко пъти подчерта, че е проект, който търпи промени, се предлага ясно разписано кои регулаторни органи трябва да бъдат избрани отново, какъв ще е механизма на този избор, както и как ще става смяната на министри при ротациите на кабинети. Слага се началото на
правото на налагане на вето при несъгласие, при разногласие от различните партии и сядане на преговори до постигане на консенсус по важни теми. Другото интересно в този документ е, че в него отсъства името на ДПС, но като подкрепяща партия, то все пак се запазва в текста, в който се казва, че ако се търсят мнозинства или плаващи мнозинства по важни въпроси, то това ще се, да се ограничава само в партия с евроатлантически ценности. Вижте повече в репортажа. С оговорката, че знае настроението на партията и че искат избори, а не управление с ППДБ, Бойко Борисов очерта заплахата от все по-голямото разделение в политическия живот на страната. Партията ни е мила, но държавата е над всичко. Разделението идва от шипка. Ние като партия спасихме 3 март като национален празник. Просто казах, това няма да се случи. Вие го казахте, аз го потвърдих. Заедно. Но нашия председател беше освиркан. От ПП и ДБ никой не се появи там. Сиреч, там се появиха проруските партии, националистическите партии. И се пролича разделението по тая ос. А от другата страна на оста останахме ние, ПП и ДБ и ДПС. Борисов критикува финансовия министър Асен Василев, че не си държи на думата и не спазва оговорката за проектите за общините, които бяха условие на ГЕРБ СДС, за да има бюджет. Обвини ППДБ, че планират провала на ГЕРБ и се обърна към Марият Габриел. Ако приемеш да си премиер с този финансов министър, ти, която направи огромен жест, еврокомисарското място си остави и дойде в България, за да помогне, защото без тебе компромис нямаше да има. За няколко месеца ще провалят. Тези хора, които сега те гледат и вярват теб, тези, те първи се обърнат срещу теб. Защото ще считат, че си ни предава. А ти с подобен кабинет, Тагарев, Василев, Богданов, спортния министър, не му знам името, на туризма не му знам името, на тези всичките, ти ще се провалиш. Провалиш ли се ти? Ние ще се сгромолясаме. И тук, Мария, бих ти дал един приятелски съвет. Защото ако отидем на някакво споразумение, ако отидем на някакъв договор или както искат, стига да е нормално заглавие. От повече сглобки и подобни не ми се участва. Дет се вика, малко понаучаствах се. Те, ако ти се участва, участвай. Но аз повече не искам да разбирам от медиите коя фирма са вкарали в тол системата, кой е новия шеф на митницата, кой е новия шеф на АДФИ. Митко Николов, тук ли е? Смениха ли шеф на НАП Бургас? Да, Мария. Това съгласуваха ли го с теб вчера, когато се виждахте с Денков и Асен Василев? Вицепремиерът Габриел сподели усещането си за управлението досега. ГЕРБ, победител на изборите, с най-много гласове в Народното събрание, най-голямата и най-силната партия, няма усещането за равнопоставеност в правителството. Няма усещане за равнопоставеност в вземането на решения и в носенето на отговорност за свършеното и несвършеното. Няма как да се съгласим всичко добро, което е направено, да се приписва като заслуга на ППДБ. А всичко несвършено или недобро автоматично да бъде асоциирано с ГЕРБ. Има нужда от ясен регламент, механизми за вземане на решение. Ясен. И понеже утре пак ще четем за ултиматуми, няма ултиматум. Има шанс. Сигурно последен шанс. Лидерът на ГЕРБ поиска от партията да дадат този шанс. И да опитаме да направим едно цялостно управление. Повече такива за 9 месеца, за 6 месеца, а да видим, а да се пробваме. Пробахме се 9 месеца. Или правиме нещо истинско, както жените обичат да казват брак, или повече не става така. Преговорният екип на ГЕРБ СДС за евентуално постигане на коалиционно споразумение ще е само от жени.
И така чухме, ГЕРБ искат брак, но какво се случва от тук нататък? Какъв е отговорът на ППДБ? По-рано днес от формацията призваха ГЕРБ да започнат бързи преговори след връщането на Мария Габриел в страната. Тя ще пътува за Букурещ, където има конгрес на ЕНП. Той започва утре. И как обаче приемат предложенията на ГЕРБ за коалиционно споразумение и механизъм за вземане на решения? Неща, които чухте, питаме сега Милена Кирова. Добър вечер. Добър вечер. Министър-председателят Николай Денков удържа на думата си и подаде оставка в срок, като той заяви, че абсолютно всички точки от декларацията за управление, която беше представена преди 9 месеца заедно с Мария Габриел, са били изпълнени. Денков постави акцент върху 6-та точка от тази декларация, а именно регулаторите, с очакването и тази реформа да бъде доведена до край. По отношение на предложението на ГЕРБ-СДС за споразумение, Николай Денков каза, че е добре, че в момента на масата има конкретен документ и това е една добра отправна точка за бъдещи преговори. Продължаваме промяната. Демократична България смятат, че в момента не са необходими на страната предсрочни парламентарни избори, като съпредседателят на ПП Кирил Петков заяви, че е удовлетворен от това, че ГЕРБ-СДС са разгледали внимателно меморандума, който ППДБ по-рано представиха и че са приели част от точките в този меморандум. Част от точките обаче предизвикват противоречия между двете най-големи коалиции в Народното събрание и тези противоречия трябва да бъдат преодоляни в рамките на преговорния процес. Кирил Петков основно постави акцент върху продължаване на реформите и то продължаване на реформите с осигуряване на мнозинство именно от ГЕРБ-СДС и от ППДБ. Повече за посланията на премиера Николай Денков, както и на Продължаваме промяната Демократична България, разказваме с Вера Александрова и Виктор Борисов. Обещано, изпълнено. Днес подадох оставка като министър-председател и тя вече е внесена в Народното събрание. Това не е политическа игра. Това е спазване на дадена дума, израз на последователност, политически ферплей и уважение към гражданите. Днес изпълнявам ангажимента, който поехме със съвместната декларация. Денков припомни точка по точка какво беше вписано в съвместната декларация. До тук изпълняваме всяка точка и всеки ред, въпреки че диалогът понякога беше взривяван и вкарван в задънени улици. Николай Денков постави акцент върху механизмът за избор на регулатори. През следващите 9 месеца трябва да извървим до край реформаторския път, който начертахме през юни. Да, нужна е политическа смелост, за да извадим регулаторите от кланово-семейните отношения, така че да регулират обществените отношения, а да не бъдат използвани като бухалки за завземане на бизнеси. За да е ясно кой вдига цените в държавата. Определи меморандума на ППДБ като паметна бележка на договореното преди 9 месеца. Затова на масата сложихме за обсъждане реформи, а не имена. Правителството ще продължи да изпълнява задълженията си. По-рано днес, след като ГЕРБ представиха своя проект на коалиционно споразумение, Николай Денков и Мария Габриел седнаха рамо до рамо. Габриел изтъкна, че двамата с Денков имат конструктивен диалог и е важно това да се запази. Преди да стигнам да говорим изобщо за кой, за да реферираме към въпроси министри и 50 на 50 за нас, са по-важно първо какво, а какво означава много ясна посока, много ясни реформи, много ясни принципи, много ясен механизъм на работа. След това как? Ето това е нещо, което ние ще продължим да обсъждаме и чак тогава ще дойде и въпроса за това какви са позициите, какво е на тях. Аз мисля, че това е правилният начин. Ние с академик Денков ще направим всичко възможно, вярвам, да бъдат поставени и обсъдени въпросите, които сега си задаваме. Добрите обещания са спазените обещания, казват от ППДБ в разпространена до медиите позиция. Ето защо предлагат утре Народното събрание да гласува оставката на правителството. Изразяват удовлетворение, че голяма част от точките, предложени в меморандума на ППДБ, са възприети и обсъдени с необходимата сериозност в предложеното от ГЕРБ споразумение. От наша гледна точка ние ще направим всичко възможно, максимално бързо да се запознаем в детайли и даже решихме на лидерско ниво, че самите лидери ще седнем на преговори, защото за нас е
отговорната позиция да се опитаме всичко възможно, което зависи от нас, да не ходиме на избори, защото на никой не му трябват тези избори, но от друга страна да направим така, че следващите месеци да бъдат изпълнени с реформите, които не ние искаме, а цялото българско общество. Изцяло женския екип на ГЕРБ СДС ще преговаря с изцяло мъжки от ППДБ, в който ще влязат лидерите на партиите от коалицията. С оставката на Денков днес всъщност влизаме в конституционната процедура по съставяне на ново правителство, защото Конституцията не предвижда ротация на премиери. Оставката, както разбрахме, вече е депозирана в деловодството на парламента и ще бъде гласувана утре. Това стана ясно преди малко от дневния ред на Народното събрание, където това е записано като първа точка. Ако оставката бъде гласувана от депутатите, на ход вече идва президентът, който трябва да проведе консултации с парламентарно представените политически сили. Конституцията обаче не посочва срок за това. И видяхме, че при многобройните опити за съставяне на правителство през последните години, тези консултации могат да се състоят в рамките на седмица, но може да отнемат и месец. След консултациите президентът по Конституция трябва да връчи мандат прочвателен за правителство на кандидата за премиер на най-голямата парламентарна група. Това в случая ще бъде Мария Габриел. Тук Конституцията вече казва, че кандидатът за министър-председател в срок от 7 дни трябва да предложи структура и състав на правителството или да върне мандата неизпълнен. Ако в сглобката не се разберат, тогава отиваме на избори. Конституционалистът Наталия Киселова прогнозира днес пред БНТ, че около 9-10 април ще е ясно дали ще има извънредни парламентарни избори заедно с европейските. Това предстои като процедура и като действия на политиците, но какво мисли общественото мнение, какво мисли обществото за всичко това, което се случва? Можем да предполагаме, за да сме сигурни, ще разберем от предаването референдум и Добрина Чешмеджиева, която тества, разбира се, заедно с колегите от Галъп, на гласите. Добър вечер! Добър вечер, както вие вече казахте, завърта се рулетката, правителството подава оставка утре и парламента ще я гласува също утре. Какъв ще е животът на новия кабинет? Това решихме да питаме с Галъп референдум и ето какви са данните. 60% смята, че той няма да има пълен мандат, а според 33% правителството ще остане цял мандат. Още коментари по темата на деня ще чуете от гостите в референдум тази вечер, някои от които с сериозен политически опит. Тук при нас ще бъдат Румяна Бъчварова, Лидия Шулева, Борис Станимиров, Красен Станчев и Даниел Смилов. Бъдете с референдум. Благодарим ти много. Сега продължаваме с един силно въздействащ, разтърстващ разказ за това. Какво е да изгубиш най-скъпите си хора след руски обстрел в Украина? След руската атака на 2 март срещу жилищен блок в Одеса, бесарабският българин Сергей Гайджи оцелява по чудо с малката си дъщеря, но губи съпругата си и 4-месечния си син Тимофей. Той чака от часове наред, докато телата им бъдат открити под руините. История, която вече ви разказахме. Утре в Одеса ще бъде погребението на Ана и Тимофей. В църквата, където това ще се случи, е била сватбата на Ана и Сергей. В църквата днес с Сергей се срещна Бруно Бекман, който предава от Украина, знаете, специално за БНТ. Вижте разказа и думите им. Здесь я с Анечкой познакомился. Здесь мы связали свою судьбу. И знаете, тук в тази църква с Анечка се запознахме. Тук свързахме съдбите си. Беше любов от пръв поглед. Може би ви звучи наивно. Запознахме се през 2020 година на християнски лагер. Общувахме си недълго, 2 седмици. И аз си предложих. Казах, защо да се измъчваме? Нека се оженим. Имахме прекрасна сватба тук, в тази църква. На погребението сигурно ще дойдат много хора. И предлагаха да е в друга, по-голяма църква. Но аз и всички роднини в един глас казахме «Не, в тази». Тук се венчахме и тя би искала тук да е и погребението й. Петък вечер, края на седмицата, всички бяхме много изморени. И аз отидох да спя в другата стая с моето момиченце. Събудих се от един такъв звук като тътен. Тътен от приближаващия шахет. Събудих се и чувам как идва и се чу гръм, много силен гръм. Проснулся такой приближен, как будто вот и такой
През прозореца всичко стана червено, пламна. И на мига взех едно одеяло и изскочих. Спалнята ни отляво. Викнах: Анечка, къде си любима? Обикновено така се обръщам към нея. Вратата към спалнята беше отворена, а там беше празно. Там няма нищо, просто празно. Отваряш вратата, а там празно. Няма стая, всичко е в руини. После излязох с нашето момиченце. Не помня от коя страна излязох. Или през входната врата към стълбищната площадка, или направо през камарата от ломки, която се спускаше надолу. Нашето момиченце, тя е на 2 години и 4 месеца, Лиза. Майка й много искаше това име. Тя е като светъл лъч. Усмихва си се. Не е осъзнала какво се е случило. Разбира се, най-тежко е, когато пита: къде е мама? Къде е Мося? Тимошка, Мошка. Искам да благодаря на хората, които поеха малка частичка от този товар. Той е много тежък и понякога ми се струва, че не мога да го нося. Раницата е много тежка. Но всички вие помагате на мен, на нашето семейство. Помагате ни да можем да преживеем това. Макар и много маничко, вие вече облегчихте този товар, за да го направите малко по-лек. Аз съм българин, бесарабски българин. Вот. Когато си нашите предки бягаха от България, от турско иго, аз думам, че ви знаете своята история. Вот. Очень тежки времена бяха за нашите български хора, нашия народ. Сейчас у нас друго иго, кой из Русии от нас. И сказали, но да на покори, кото да бъдем тяхните рабы. Но ми сме свободни хора. Ми не щем да бъдем почиите си иго. Искаме да живеем като всички хора в Европа, всички е били свят, всички хора свободни. Да, свобода, която, за съжаление, струва много невинни животи след руската агресия. Затова и битката на украинците продължава и на фронта. Украински военноморски дронове са потопили патрулен кораб от руския Черноморски флот близо до Крим в ранните часове на деня. Това съобщи главното разузнавателно управление на Киев. От управлението разпространиха видео с ниска резолюция, заснето в нощни условия. На кадрите се вижда военен кораб, който стреля по цели във водата, преди да бъде разтърсен от мощна експлозия. Според украински източници, това е руския кораб Сергей Котов, който е патрулирал в Керченския проток по време на атаката. Според публикация в социалните медии на Дирекцията за разузнаване, атаката е извършена с Магура 5, военноморски дрон, произведен в Украина. През последните 8 месеца подобни безпилотни апарати са били използвани при множество атаки срещу руски военни плавателни съдове. Борбата за свобода и демокрация не е локална, а е глобална. По-добре е да има шумни дебати в парламента, а не тишина. Тези послания на лидера на беларуската опозиция Светлана Тихановска се чуха днес в София. Според нея промяна в Беларус ще означава промяна и в Русия. Тихановска се срещна с премиера Николай Денков и външния министър Мария Габриел, както изнесе лекция пред студенти. Войната в Украина, ситуацията в Беларус и двустранните отношения бяха сред акцентите в разговорите на Светлана Тихановска, премиера Денков и външния министър Габриел. Примера на Беларус е нагледен и бих казал и тъжен пример за това, как в една високо развита европейска държава с много добро образование, наука, технологии, развита икономика може да бъдат счупени, бих казал разговорно, демократичните правила и резултата от това да бъде
установяването на една диктатура. В Украина се борят срещу руските ракети, докато в Беларус се борим срещу подчиняването на нашите институции, икономика, медии, срещу русификацията. Ние виждаме как Русия се опитва диктаторски да унищожи всичко беларуско в страната, да разруши нашата национална идентичност и нашия народ. Ние категорично осъждаме и ролята на Минск като съучастник на Русия в незаконната агресия срещу Украина. Обединихме се също така и в разбирането, че натискът върху автократичния режим в Минск чрез санкциите на Европейския съюз трябва да продължи. Включително и да бъдем бдителни по отношение на заобикаляне на санкциите и механизмите, които биват използвани. Председателят на Народното събрание Росен Желязков също разговаря с Тихановская. Втория ден от тайното посещение продължи с лекция пред студенти. Идването ми в София не е просто едно посещение, а мисия за изграждане на мостове. Дойдох тук, за да възстановя отношенията между нашите народи. Въпреки общата ни история и географска близост, стана така, че знаем малко едни за други. Това се дължи на диктатурата в Беларус, която доведе до изолация на моята страна в продължение на почти 30 години. Моята задача е да възстановя всичко, което беше разрушено от режима. Тихановска разказа за пътя, който е изминала от домакиня и майка до опозиционен лидер и за борбата на беларуската опозиция срещу режима на президента Александър Лукашенко. По думите й, репресиите в Беларус не спират вече четвърта година и стават все по-жестоки. В страната на практика няма легална опозиция, няма независими медии, неправителствени организации. Символично, но също така и трагично е, че няколко поколения беларуси не са имали шанса да живеят в свобода и демокрация. Знам, че не само беларусите следят моето посещение, но и КГБ-то на Лукашенко. След днешните ми срещи с българския премиер и външния министър, очаквам твит от посолството на Лукашенко, което остро осъжда българското предателство. Ето защо е толкова важно да подкрепим борбата на Беларус за свобода. Не става дума само за нашата борба за човешки права и справедливост, а за мира и сигурността в цяла Европа. Тихановска подчерта, че ролята на България е много важна за стъпването на Беларус на пътя на демокрацията и Европейския съюз разполага с всички инструменти, за да оказва натиск върху режима на Лукашенко. След срещата разговор с студенти, Светлана Тихановска беше изслушана в Комисията по европейски въпроси към Народното събрание. И още от думите на Тихановския днес, искаме Беларус да стане просперираща, мирна, уважаваща страна. Това каза тя специално за БНТ в интервю за Бойко Василев. Целият разговор с лидера на беларуската опозиция гледайте в петък в предаването Панорама. Може би българите знаят за нашето въстание, но не знаят за хилядите политически затворници, че половин милион напусна заради потисничеството. Може би не знаят как подкрепяме украинците на бойното поле, как беларуските партизани разрушаваха ЖП линии, за да забавят руските оръжия към Украина. Нашите беларуски беженци подкрепят украинските, защото знаем какво е да грабнеш детето, чантата и да напуснеш, да зарежеш всичко. Не знаеш какво те чака, но толкова много искаш да освободиш страната си. Болница Шейново беше осъдена заради разменените бебета. На първа инстанция съдът присъди 100 000 лева обезщетение на едно от пострадалите семейства. Делото на другото семейство още не е приключило. Знаете, за размяната стана ясно в края на 2022 година. В началото на миналата година децата бяха върнати на биологичните им родители. Новото развитие по казуса ще научим сега от Майя Димитрова. Съдът постанови обезщетение от 60 000 лева за майката и 40 000 лева за бащата на размененото бебе за претърпени неимуществени вреди. Припомням, че семейството настояваше да получи от болницата 300 000 лева. Други роднини на бебето обаче не получиха правото да бъдат обезщетени, но пък заради това семейството сега ще трябва да плати разноските по делото в размер от почти 14 000 лева. Подробностите в репортажа. Много или малко са 100 000 лева за това, което преживя семейството, което месеци бе далеч от биологичното си дете. Случаят е прецедент в българското право и за да вземе решение, първоинстанционният съд изследва практиката на други държави. Обществото трябва да е доволно. Все пак истината и справедливостта тържествува в едно такова съдебно решение.
макар и да не е уважено в цялост претенцията ни. Съобразно практиката на съдилищата, смятам, че и това, което показва закона, че ни дава възможността съдията да решава по справедливост на обезщетенията за неимуществени вреди, считам, че обезщетението в настоящия случай е адекватно. До гражданското дело се стигна, след като болница Шейново отказа доброволно да изплати обезщетение. За размяната се разбра, след като едната майка установява, че има разминаване между номерата на нейната гривна и тази на бебето. Тогава бе извършена проверка от Агенция медицински надзор, която установи занижен контрол на различни нива, което на практика е довело до размяната на бебетата. Бяха наложени административни наказания на болницата и на петима служители. Днешното съдебно решение постановява, че майката ще получи по-високо обезщетение от бащата. Не разбирам как майката повече страда от бащата и не разбирам как бащата е по-малко страдал от майката в едни такива взаимоотношения. Нито семейството, нито болницата на този етап са взели решение дали ще обжалват. Аз лично смятам, че прогнозата, която ние направихме първоначално относно размера на обезщетението и това, че претенцията е в твърде висок размер, която се явиха, се потвърди с днешното съдебно решение. През октомври миналата година стана ясно, че прокуратурата е спряла разследването по случая. Причината – извършителят не е установен по безспорен начин. Другото засегнато семейство от размяната на двете бебета също води дело за 300 000 лева. Има ли извършено престъпление с фалшиви оценки в Югозападния университет? Това ще стане ясно на 20 март, когато ще приключи проверката на прокуратурата. Преди няколко месеца в Посвета у нас ви показахме как преподавателят Стефан Дечев откри, че подписът му под оценки, които никога не е писал, е подправен. Ректорът Николай Марин продължава да отрича, че има каквито и да било нарушения. Още за казуса сега от Еляна Димитрова. От окръжната прокуратура в Благоевград днес посочиха, че още в средата на декември са се самосезирали по случая и са възложили проверка на сектор противодействие на икономическата престъпност на областната дирекция на МВР. Сега установяват лицата, отговарящи за документацията при провеждане на изпитите, нанасенето на оценките в протоколите и главните книги в правно-историческия факултет. Проверяват и данните на лица, получили дипломи без полагане на изпити. Извършват графични справки на подпис и почерк. Проверката ще приключи след две седмици. Днес ректорът на Югозападния университет отказа коментар и обеща пресконференция утре. Все пак каза пред наш репортер, че в университета няма нарушения. Според него не 80, а нито един студент няма да се явява на нови изпити. Няма фалшиви дипломи, няма фалшиви изпити, няма нанесени оценки без да е положен изпит, е позицията на професор Николай Марин. Не така смята подалият сигнала доцент Стефан Дечев. Става дума за множество нелегитимни дипломи, които се държат на обстоятелството, че са признати оценки, които не е трябвало да бъдат признавани от друго обучение, че става въпрос за обучение в регулираната специалност право в съкратени срокове, които не се допускат от закона за висшето образование. На въпрос на депутата от Възраждане Цвета Рангелова, просветният министър Галин Цоков припомни. Има над 130 нарушения, 80 от тях са в специалността право. Липсват изпитни протоколи, липсват оценки, коригирани са текстове с коректор, има неподписани оценки. Препоръката – дисциплинарни уволнения и студентите от право с неправомерно взети изпити да ги положат. Не просто тези изпити трябва да бъдат положени, трябва да се направи една задълбочена проверка, тъй като Николай Марин е заместник декан на правно-историческия факултет от 2011 до 2019 и декан на същия факултет от 2019 до 2023 година. Бивши преподаватели на университета пък написаха писмо до премиера, в което посочиха, че сред студентите юристи с непризнати изпити и съкратени срокове на обучение е и съпругата на ректора Марин. Твърдят и че в университета се е възцарило еднолично управление. Основният извод е, че старите проверки на Министерството на образованието и науката от 2020 година насам, по тях не е направено нищо и Министерството няма никакво основание да се надява, че ръководството ще накаже себе си заради новата проверка. Едва след като приключи проверката на прокуратурата, ще стане ясно има ли данни за извършено престъпление.
Разходите и доходите ни през последните 3 месеца на миналата година са се увеличили със средно 14,5% спрямо същия период на 22-а. Това по данни на Социалното министерство. Да видим. 2123 лева е средната заплата в страната през декември 23-та година. Увеличението за година е средно 13%, но 66% от работещите в частния сектор получават по-ниско от това средно възнаграждение. В обществения делът на хората, които вземат подсредната заплата, е по-малък, той е около 47%. В София град средната заплата е с 36% по-висока от тази в страната. Нито една от останалите 27 области не успява да достигне средното възнаграждение за страната, а Видин и Благоевград са областите с най-ниска средна заплата. В края на миналата година най-сериозен ръст бележат разходите на домакинствата за облекло, свободно време, транспорт, алкохол, цигари и за здравеопазване. И още нещо важно. Пуснаха движението по магистралата към Видин между Макреш и Бела. Очакванията, разбира се, са с изграждането на пътя да се осигури бърза и удобна връзка между автомагистралите Хемус, Тракия и Струма, а трафикът да бъде изведен от населените места. Вижте. Новият участък е с две платна за движение в посока, средни разделителни ивица и банкети. Изградени са и два пътни възела, два виадукта и мост, както и ЖП надлез. В близост до пътен възел Бела ще има и контролен център за управление на трафика по бъдещата магистрала. Настилката е добра, движението е облегчено и се стига много по-бързо. Днес сме една идея по-близо от това да имаме нормална свързаност между столицата и Видин. И да имаме един нормален транспортен коридор, който да свързва гръцката и румънската ни граници. Много дълго чакан участък, 13 км и 600 метра, който ще позволи да избегнем най-трудното трасе, трасето между Бело и Димово. Да извадим трафика от това опасно трасе, да го преместим извън самия град Димово. Същевременно имаме една истинска магистрала. По трасето преминават и тировете в посока от и към Дунав мост 2. За хората в Димово извързването на трафика от града е дълго очаквано. Голямо облегчение е това. Защото като минават, къщите се напукат. Пука се и оставете шума вече. По чудо не е станало нещо. Според сроковете за строителните дейности през 2027 година от Видин до Монтана ще може да се пътува по автомагистрала. До края на тази година трябва да бъде завършено 30 км-овото трасе между Видин и Макреш. Нов казус около лятната резиденция в Росенец, която, знаете, се свързва с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Докато повече от 2 години се правят опити да бъдат премахнати незаконните постройки там, фирмата, изградила резиденцията, е поискала да стане собственик в държавен терен, върху който без документи е изградена триетажна сграда. Областният управител на Бургас обжалва тази претенция. Държавният имот е над 35 декара и в него попада дълга ивица от крайбрежието. Дружеството, предявило претенциите за съсобственост, притежава съседния имот, върху който е построена лятната резиденция. Парцела си в част от нанесената кадастрална карта всъщност в момента представлява водна акватория. Тоест преди някога може и да е бил суша или скали, предполагам, не знам. Но към момента там се е море. Той парцел е доста голям като площ. Това е една от другите от причините, което не смятаме, че в такъв огромен парцел трябва да се намесва някой със собственост. Във въпросния парцел попада и тази масивна триетажна сграда, която е изградена без документи, незаконна и ще трябва да бъде съборена. Фирмата, построила сградата, е входирала искане в агенцията по кадастър още в края на миналата година да бъде вписана в регистъра като съсобственик. Целта прозира между редовете. Те желаят да бъдат вписани като съсобственици, с това да се спре процедурата по събаряне на сградата и след това точно мястото, където е сградата, да им бъде предадено на тях. Потърсихме агенцията по кадастър и регионалното министерство какви са мотивите и ще бъде ли удовлетворено искането на дружеството за съсобственост. Все още чакаме отговор. Потърсихме и дружеството, но оттам не коментираха. Изборен супер вторник в Съединените щати. Денят, в който избирателите в 15 щата и територията на американска Самоа ще определят своя кандидат за президент. Доналд Тръмп е фаворит в първичните избори за републиканската номинация,
а настоящият президент Джо Байден е без конкуренция в лагера на демократите. Официалните резултати се очакват след няколко дни. Първоначалните ще излизат щат по щат през цялата предстояща нощ. Залогът в днешната надпревара в лагера на републиканците са 865 делегати от общо 2429, които се разпределят в рамките на целия изборен цикъл на първични избори и партийни събрания. За партийната номинация са необходими поне 1215 делегати. Те ще гласуват за окончателното определене на кандидата за президент на партийна конференция в Милуоки през юли. С най-голяма електорална тежест са щатите Калифорния и Тексас, които имат съответно 169 и 161 делегати. Там фаворит в сондажите е Доналд Тръмп, както и в Миннесота, Алабама и Мейн. До сега той спечели първичните избори в почти всички щати срещу съперницата си Ники Хейли, която победи във федералния окръг Вашингтон. Щабът на Хейли не е обявил публични събития след днешния супервторник. Когато беше на поста, Тръмп подобри икономиката, цените паднаха. Здравият разум ни казва, че Байдън руши страната. Твърде стар е за поста. Той не може да управлява. Страната се управлява от крайната левица. Демократите днес гласуват и на територията Американска Самоа и във всички щати с изключение на Аляска, където вотът е на 6 март. Разпределят се 1420 делегати, също повече от една трета от всички в изборния цикъл. За спечелване на партийната номинация са необходими 1968. Националната конвенция на демократите за окончателен вот е през август в Чикаго. Супервторникът е само формално за президента Байдън, който няма конкурент за номинацията на Демократическата партия. Да ви кажа, и двамата подкрепяме президента Байдън. Да, той е възрастен, но знаете ли какво? Мисля, че той направи някои страхотни неща за страната. Несъгласни към неговата политика към Израел и войната в Газа, обаче призоваха американските мюсюлмани да гласуват в Миннесота нерешил в знак на протест. Толкова хора загинаха в Газа, има общо повече от 30 000 убити. Всеки ден израелската армия убива невинни, а нашият президент мълчи, не прави нищо. Фактически правим точно обратното. Не допуснахме света да спре тази война и да призове за незабавно прекратяване на огъня. Държавният глава сега е зает и с подготовката на годишната реч за състоянието на Съюза, която ще произнесе на 7 март. Вчера Върховният съд върна правото на бившия президент Тръмп да участва в първичните избори, като реши, че отделни щати не може да дисквалифицират кандидат за федерален пост, съгласно конституционна разпоредба за участие във въстание или бунт. И нещо, което повечето от нас са усетили с телефоните си или пред компютрите си. Най-популярните социални мрежи в света, Facebook и Instagram, се сринаха днес. Сривът беше отчетен около 17 часа и 30 минути българско време и час по-късно достъпът до Facebook и чат приложението Messenger беше възстановен. С Instagram обаче все още има проблеми. Проблемът е глобален и е засегнал почти всички платформи на компанията Meta. Facebook, Instagram, Messenger, Threads. На 82 години почина инженер Добри Михайлов. Той беше дългогодишен технически директор на БНТ и член на управителния съвет на обществената медия. Поклонението ще се състои в сряда, 6 март от 14 часа и 30 минути в храма Успение Богородично на централните софийски гробища. Поклон пред паметта му. Българка спечели златен медал на световните зимни игри за трансплантирани в Италия. Влюбената в ските и в живота Ирен Дикова се изкачи на най-високото място на почетната стълбичка, след като преодоля конкуренция от 24 държави. От 7 години тя е с трансплантирани бели дробове и е превърнала спорта в своя мисия. Аз спечелих първо място. И съм много щастлива. Ето го и медала. Медал, който е резултат на много труд и воля за живот. И послание към всички хора с трансплантация или на които такава им предстои. Аз съм тук заради тях и заради това да чуя цяла България, че има такова нещо, че след тази животоспасяваща операция човек може да живее отново един пълноценен втори живот. Че той може да се състезава и да бъде на почетната стълбица. Преди 7 години във Виена е била спасителната за Ирен операция. Казва, че е изпълнена с благодарност към неизвестния донор, подарил и живот. Вярвам, че е някой човек, който има същата енергия като мен и сила и огън, която аз имах в предишния си живот, така да се каже, и я имам и в този си живот. Нула. Толкова са трансплантациите на бял дроб у нас през последните 3 години по данни на медицински надзор. 7 са нуждаещите се. Ирен мечтае за промяна.
трябва да имаме трансплантационен център, където хората, след като са трансплантирани, да могат да ходят на всеки 3-4 месеца на прегледи. Съответно, това всичко трябва да се поема от държавата, защото така е в Австрия, а затова и живея там. Здраве, подкрепа и живот за хората с необходимост от трансплантация. Това си пожелава Златната Ирен, която гледа към нови предизвикателства. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.